Здравейте! Аз съм Руслан Георгиев, а в днешното DICE видео ще ви запозная с още един от премиум брандовете, които може да намерите в сайта ни DICE.BG. Става въпрос за производителя Nomad, които са сравнително малка компания, но се посветили на това да правят висококачествени аксесуари. Използват премиум материали като дърво, естествена кожа, кевлар и дори и титани, а прецизността на изработката им буди и нашето възхищение. Линията Nomad включва два кейса за телефон, които може да намерите за iPhone 11, 11 Pro и 11 Pro Max, а вече се произвеждат и за Pixel 4. Кълъфите са Rugged Case и Active Rugged Case. Абсолютно идентични са, с разлика, че при Rugged Case може да очаквате стандартния патина ефект за кожени изделия, докато при Active Rugged Case кожата е импрегнирана и не би трябвало да попива. И в двата случая имаме мека кадифяна подплата, която да пази, ако влязат песъчинки между кейса и телефона, да не могат да се движат и да не оставят следи по апарата. Разполагат с гумен борд, който е достатъчно висок, че да прескочи леко напред и да пази извивката на дисплея. Изработката е много прецизна. Бутоните са ясно акцентирани, но не натрапчиви. Спокойно може да работите с него, без да коства допълнителни усилия. И на гърба имаме естествена кожа от най-висок клас. Около камерата имаме твърд борд, който да предпазва и нея. И двата се произвеждат в кафяво и черно, като при Active Rugged Case кафявото е една идея по-тъмно заради импрегнацията. Компанията произвежда и кейс за AirPods, който представлява твърда кутия, облечена в естествена кожа, отново прецизно изработена и може да направите страхотен комплект с кейса за телефона си. Портфолиото включва и няколко кейшки за Apple Watch, Modern Strap и Active Strap, които по същия начин като кейсовете са от стандартна кожа и импрегнирана кожа. Произвеждат се в различен цвят кожа, както и с различен цвят метални катарами. Може да се намерят с сребриста, с черна. Интересен вариант е Classic Strap, която е с шевове отстрани. То има с различни цветове шевове, различна кожа и с различни катарами. Но топ модела им е титаниевата каишка, която се произвежда в сребристо и черно. Която каишка наистина е комплимент към висок клас часовник като Apple Watch. Откопчава се като стиснем двете палчета в края. Клипва сравнително лесно. А отдолу имаме по 5 отделения от всяка страна, които може да премахваме и добавяме с помощта на включения в комплекта инструмент. За да е пълен комплекта, Nomad произвеждат и зарядни. Това е модела Base Station Hub, който позволява да зареждате два телефона безжично и Apple Watch, както и с кабел да подадете ток към още две устройства. А важно да отбележим, че за да зареждате Apple Watch, трябва да прекарате от тук кабела, който е дошъл в комплекта с него. Друг вариант е Base Station, който няма слот за Apple Watch, но разполага с три бобини. Те позволяват да зареждате два телефона безжично или пък просто небрежно да поставите телефона си без да се съобразявате с позицията му. Корпусът е изграден от дърво. Има и черен вариант, който е изработен от алуминий, както виждаме в случая при Base Station Hub. А позицията, където ляга телефона, е облечена в естествена кожа. Отдолу имаме две ленти, които са гумени стабилизатори, за да не се парзаля по повърхността на масата, на която ще го сложите. Разполага на гърба с USB изход, който подава 7,5 W мощност, USB-C изход, който подава 18 W мощност и нещо много интересно, сензор за околната светлина, с чиято помощ регулира колко силно да светят диодите отпред, които ви подсказват дали прави контакт и зарежда. В комплекта идва със собствено захранване, с накрайници за трите континентални стандарта, Европа, Обединеното кралство и Щатите.
а захранването е с доста дебел и здрав кабел, с солидна оплетка, така че да ви е спокойно, че не може да го повредите. Горещо препоръчваме продуктите на Номад на всеки, който желая да се оборудва с качествени аксесуари, за да му служат вярно и дългосрочно. С тях може да се запознаете в сайта ни, както и на място в търговските ни обекти. За още интересни предложения не пропускайте да се абонирате за канала и следвайте DiceBG във Facebook и Instagram. До нови срещи!